Давай. Много бързо отказвам. Рамушка, плувай нагоре. Давай. Айде, бе. Минете тримата ако тебе. Айде, влез в кадър туда, ча. И какво да правим в кадър? А, кидяч, папале, Жано, още малко. Бождаре, папале. Стойте така. Снимка ли пареш ти? Айде, чакай. И да чакате и манджа няма да има. Айде, действайте. Хора нещо плюни. Майко, бута топа. Много топа вода. Сире, са Айде, пускай се. и са пак на Иш, айде. Сей направи. Дай. Ти отгоре да се пускай. А Сене, виж да ти покажа. Ево тук направи. То с чехлите. Браво. Иди ги остави там. Остави ги. Аз съм в чехли. Ама що Ти бос ли си, бе? Да. От камъните много боли. Ивай. Няма да ти правя нищо, много тесно. Ай, пускай се. Как се фърли? Я пак. Са риба ти тя. Ама виж, по-нагоре. Тъй да паднеш направо. По-нагоре, краката. С корем. Трябва, виж, тъй, няма да това потом. Виж, тъй трябва да скочиш. Тъй. Цаки, направо да отидеш. Ти да се фърли. По-тъй, цак. Куда са риба скачи живека? Как мачо? Вика на шах риба. Виж, тъй трябва да фърли. Виж, това. Няма да фърли. Я съм лъжи. Като се фърляш, трябва да стане. Запуши си мъче. Не дей. Само да си задържи въздух. Ето. Виждаш? Пускай се отгоре, тъй. Цак. Виж, той е натам, на ключкото. Фърляй се, виж, Бошко. Бошко, фърляй се тук и примеш. Давай. Засилваш се и скачаш. Давай. Състезание. 3, 1. Лъше. Ари. Нека тя отгоре мога. Я ела, Бошко. Айде, къса не ме отгоре. Пускай се, давай. Пускай се. Добре. Само тъй, без подбута, само и тъй. Стой. Тъй са, давай. Значи ме повече. Чакай. Че ме направи? Давай. Готов ли си? Да. Боли ме корема да зари. Дигай гашките. Това пак, искаш? По гръб му дъпваш? Да. Ай, Бождаре, дай състезание, защото обаче главата горе. Искаш? Той ще е. Лапето плува дълбоко. Тето е страх. Това. Май не има здраве. Май да, май не. Тъй. Да. Готова ли си? Да, готова ли си? Яко ли е? Да. Сап.
Buždarar, давай joj. Amo tuka, toplo vodata. Давай. A se ne, viš? Daj, Boško. Краката, що ли махаш? Ама я спувам, дай Buždarar. Так, под водата. По-бързо ще дойдеш. Ай, тъй. Ама отгоре надолу. Buždarar, ама главата горе. Нема, не му дай Аз това. го направих. Попрени го на. Башко, под вода, тъй и с краката. Да, знам. Давай. Браво. Какво правиш, бе? Какво прави? Плува, ти те е страшно. Я спая там, бе. Бошко, как влиза? Пускай се погреба. Не да се учи. Погреб. Асене, виж, че... Айде, джа, стъпли са малко, бе. Не може, бе. Ако искаш, отиди малко с топли. Ще ти ви? А, Башко? Ще ти ви? Асене, виж, аз плувам. Аз не мога да плувам. Асене, виж. Buždarar, давай. Ама ела тук до мене. И двамата плуваме по този начин. Тя, дай. Я. Видя ли? Ти не плуваме, вие си държите краката. Не? Аз се пуснем двамата, Башко. Я, колко ма да плуваш под вода, я? Чакай. Когато ти кажеш старо, чули, тук много топло. Аз ти казвам, тук много топло. Давай, 1, 2, 3. Нека ходи, бе. Се дай, бе. Асене, аз много плувам нагоре. Много плуваш. Ай, Башко, двамата се пуснем. Да, и аз, да, 3, 2, 1. Чакай. Тук, Асене. Тук, Бонакис. С Бонакис. Бонакис с А, Бонакис. тук много плуваш. Момчета, ади какво не са кана? Само да ги го. Сам ти хем. Не, че те бараме ми да напере гуд. Вика, Асене. Не, мангалка. Влизай във водата, ще станеш студен. Да. Трябва да свикнеш. Нещо друго прави, финте ги. Аз мога да направя мост. Да. Я? Мой само най-не. Там трябва да скоча. Я отиди. Не дей скача. Защото си малък. Дай, да. Пробвай. Асене, аче, го те ме казвате па ще. Да отивам и там да правиш един хубав клип. Как се фърлям аз с тях. И с тях си. Айде, Дарига. Айде, ще косхари. Оле, здраво. Не слушай. Вика, Асене. Ти ще ти бъде. Я не мога. Що те бъде? Така, трябва да пише. Ето, те да мога. Така, те дехат. Аки, ме гира ту. Аки, кате. Тук те? Аки, нависате ти се понекате. Не мога. Аки, Аз кате. ще имам на чисто. Айде. На, слънче.